Удариха ПВЛ-то. Мамка му. Какво напри табеля, то 15-ка сигурно. Не знам. Майки де. Пред мене. 17. Майка му да е тежък. Съм си нацакал и дата, линкове, и мата, линкове. Фокс 3. Фокс 2. F-15, умри. Скрими се. Скрими се зад хълма. Бах ти, нещастника. От една миля. Его е. Ела бе, нещастие. Фокс 2. Убий го тази Фокс 2, мръсника гаден. Не! О! Флерва! Разпока го с уръдието. Верно ли? Да. Запиши го това. Готов. Това се заслужава да се запише. Да, ще го запиша.